Има един жанр музика, който винаги разпалва страстите. Колкото хулен, толкова и слушан, това е поп-фолкът. А истериите около тази музика винаги ескалират покрай многобройните церемонии и награди на водещите фолк канали. И тази година се нагледахме на много, ама на много блясък, фалш и суета покрай традиционните награди на телевизия Планета. Десетки непълнолетни почитатели на масовия жанр обсъдиха Националния дворец на културата и по ирония на съдбата доста некултурно преследваха своите любимки. Но уви, фолк-примите се оказаха повече от изобретателни и с лекота избягваха камерите, както и почитателите си. Малцина бяха фолкаджиите, които се осмелиха да слязат на земята и да се смесят с тълпата, като Константин, например, който с типичното си земно поведение обърна внимание на феновете си и показа защо заслужава отличието певец на годината. Други негови колежки се държаха по-скоро като щипани примадони и спящи красавици, макар каляските им да не изглеждаха чак толкова бляскаво. Имаше, разбира се, и такива, които направо са си завършени състезателки по лека атлетика, като русокосата Камелия, която профуча по коридорите на НДК като хала и със същия маниер, без да обръща внимание на никого, връхлетя в залата. Жалко само, че ето този тоалет на нея сме го виждали много пъти и то пак върху нейното тяло. Но все пак по-добре на хората в устата, отколкото на евтина корица на земята.